Пиян зад волана с прасе в ремаркето помел две коли във Велики Преслав през почивните дни. По обяд на 3 декември полицейски екип бил в района на кооперативния пазар във Велики Преслав. Униформените забелязали водач на лек автомобил, който се движил по пътя криволичейки. Към колата имало прикачена клетка с гъвкава връзка, а в нея едро прасе. Полицаите тръгнали след нарушителя и видели как до един от търговските обекти в града мъжът в колата ударил два паркирани автомобила. Успели да го спрат на площад Александър Стамбулийски във Велики Преслав. Зад волана бил 47-годишен местен жител в видимо нетрезво състояние. При теста с дрегер той отчел 3,33 промила алкохол в издишения въздух. Издаден му е бил талон за кръвна проба, която по-късно той дал. Не е задържан в полицейски арест, след становище на прегледал го лекар. За извършеното престъпление е образовано бързо производство.